И всички здравейте хора, с вас е Кристиан и днес ще снимаме видео. Не гледате, че съм отворил Майнкрафт. Това е на моите приятели сървър, аз сега не говоря с тях, защото съм им малко сърдит. И почвам някъде да правя държава. Така, абонирайте се за каналите на Преслав и на Михаил. Името сигурно ще го оставя в коментарите. И така. Не знам, ето ги постройките. Ето тук мол. Ако искате да ме видите държава, знам пусташка, ще го изрежем в видеото, но по-лем да ни казвам това, брат, защото много каже видеото. Ето просто. Чекайте. Ай, тук някъде ще ми бъде Русия. Така, хора, започваме. Вземаме знамената на Русия. Такова силно ще използвам. И така, пишете в коментарите къде да я направя тази държава. И те някъде ме телепортваха. Няма спиша. Да. Пиша в чата. Така. Хора. Отиваме до града. Мисля някъде ето, тук да правя моя град и вече го обявявам. Ще бъде Русия. Чекайте да го направим. Русия. Питате защо не България, защото България в реал живот не е силна. Тя преди беше силна, няма спор за България. Тя преди наистина беше силна държава, така по човека ще случва. И така. Сега почваме. И отделен поздрав за един мой приятел Петър, който много чакаше това видео. От буквално 2 месеца ме питаше кога излезна ли ново видео. И аз викам, не, мързи ме. Защото понякога наистина имах работа и ме домързяваш. Сега гори дървета. Не знам де е Преслав, ние сигурно сме много наблизо към него, ама той там си почнал града. Аз почвам тук да паля. Turbo SMP, така. Така палим тотално дърветата, и нищо няма да палим на земята. Изпалваме ги дърветата, тотално ги спалваме. Изпалваме. Питате, силна ли ти държавата? Не. Наравно сме с Преслав, имам държава, която тази държава е резерва, ако стане нещо. И тя буквално, ето е тук моята държава. И буквално е тук минаваше свече до нея. Ще атакуват фалшива държава, Ей, тук можеш да ги оставиш пушките.
Така, влизайте в сървъра. Ето ви как е групата. Аз съм Whitelester. Аз викам хора, дайте ми някакви идеи, какво да направя. Че да мога да ги малко да ги нацепате. Като се появят войните, ако влезни някой слабичък, направо, например, като България, някаква, като моята за стара като моята запасна държава, ако моята вече официална държава загини. Тук е слабичка защита, това е просто за оманка. Да си мислят. Завладях там. Ама официалната държава сега се отваря тук. Така, хора, да видим колко видео. 6 минути. Имаме още малко. Ще има много части на този видео. Моля, пишете в коментарите колко харесва ли ви видеото. После ще го качим. Като го качим, така може скоро да видите много хора в канала ми. Ама аз искам самостоятелно да снимам. Що не искам, например, защото моят приятел е познат с Ал Капоне и пише се искаш ли да станем приятели. И сега ми вика някак за един ден ще направи 5000 абоната сигурно. Буквално. И сега Ал Капоне му пише да, направо моят приятел ще бъде много доволен. Така. Пишете ми в коментарите какво да направя, защото аз сега някак се чудя каква защита, какво да направя. И хора, видеото може да са само по 15 минути, защото по-дълги видеа не мога да правя, има проблем с OBS или нещо. Така хора, може би скоро да приключваме, може към 10 минути да приключваме. Направо ще изпусна втора част на видеото, като се пусне туй. Като се пусне туй, направо ще пускам нова част, ако ви хареса. Защото е нямало 2 месеца видеа и имаше много голям проблем с монтажистиката. Кой да го направи, че това капни бачка. Докато погледах уроци и така. Знамето го направихме. Така хора. И още 6 минути си приключваме видеото. Първо ще правим маяк. Ще има войни на 50 такова. 50 такова абоната. И тук ще трябва да приеми. Тук не е вярно още. Ще трябва и другата и тази държава да е съгласна. Лично аз няма обявявам много войни. Само ако ми обявят на мен, ще се съглася. Да не са искали да ми обявяват. Или може да се съюзи с някаква. Аз съм с Михаил, ама то всичко не в един мой приятел, ама то всичките отиват в неговата държава, защото е по-голяма.
Сяро си слабичко. Така. Другите видеа може би ще бъдат на Roblox. Утре ще изпусна много видеа. Сега, защото просто имам, да, 2 държави, знам. Така. Петре, ако попадне, ще му кажа името. Той е един мой приятел от училище. Няма да обяснявам как учи, какво се иска. Няма да разказвам за него. Просто ми е приятел. Той е един от най-добрите, ама има един мой приятел Преслав, Мишо и те са ми най-добрите. И той. И още има един Лич, който също го харесвам като приятел. Добре се общуваме с него. Просто той малко понякога се заяжда с някои хора, според някои искат всички май, не знам, го мразят. Някои го мразят, някои го харесват. Това са лично съм приятел. И хора, 12 минути. Пишете ми в коментарите, спирам ли видеото, въпреки че няма да го разберете, ама ок. Само тук да свърша реда и спираме видеото, защото ми дава много такива 29 минутни видеа, които иска моя приятел да пускам, ама трябва поне 10, 20, 50 абоната, май трябваше да направя, не повече. Защото 29 минутни видеа, чак Ал Капоне май не ги снима толкова. Asterisk ICKO120I. Така хора, извинявам се. Чак ме стресна. Tab. И хора, не, и може би това да е за днеска като видео. И до утре, до новото видео, което не знам кога ще излезне, ама айде, пътеките, както за мен, поздрави.